Здравейте всички, това е серверът hypixel.net и реших малко да подсъкам тук. Да, и скина съм се, който много ме радва. Добре, така. Не смятам да поиграя малко TNT Run, в смисъл към две игрички, две-три игрички. TNT Run, обаче Falit to verify username, какво ти е? What the hell? Добре, не знам точно какво стана, но че нещо стана. Не знам точно. Не си сбеги. Омага. Разпознаха ни! Разпознаха ни! Омага! Бягай! Добре, сега ще поиграем малко вампирес, няма да играем тая глупост. Но то няма хора, WTF. Тук има 3-ма, тук има 4-ма. Ей, така ще вляза. What the heck, няма хора. Еми... Съвсем нормално е да няма Hypixel хора, що не? Дето има 9000 човека сигурно. Добре. Но няма друго, което да добавя. И да започвам с обяснението на играта. Какво представлява всъщност играта? Значи всъщност вампири срещу хора се превежда. Имаме вампири, които ни гонят. И целта е да ни убият, а пък ние сме хора. И всъщност трябва да се скрием и да бием вампирите, които всъщност само копнеят да ни прибият като мазни кучета, да ни смачкат. Обаче като бием някой вампир, той не се възвръща. В смисъл, и аз пък не се възвръща, напротив, даже се възвръща. Но тук за секундица събраха около 10 000 човека. Така, май няма друго. В смисъл, хората всъщност трябва да се скрият и ако си вампир, постоянно и постоянно те гонят вампирите. Ето аз сега съм такъв, дето трябва да се скрие, но ми трябва тълпа. Съвсем нормално, ако не виждам ето тук има един пичаш хора с него. Малко лаги. В смисъл, демо версия мисля, че е играта, не съм сигурен. Както и да е. Мога да разбера на къде да отида. Може би е и тук. Не, тук съм много уязвим. То всъщност навсякъде съм уязвим, защото ме търси вампира. Тук съм бая уязвим. Не, нищо. Ето това там са зомбита, които също целта ти да ме намерят, да ме прибият. Следователно. Ей така, най-добре се скрия. Да не ме намери никой. Аз тази игра почти не съм играл. Нямам идея. Добре, сега ще се крием. С надеждата да ни намеря толкова бързо и с надеждата да ни е толкова бавна мишката, естествено. Не знам на какво се дължи, но днеска вчера и днеска мишката ни направо бъгна цялата. Но все пак. О, вече получихме 10 голд.
и един коинс. На всяко, мисля, че убиване. Или пък не на всеки рунд май беше. Всеки път ти се увеличава все повече и повече, нали, тая глупост голда. При малко имахме 35, сега имаме 45. Аз не съм играл почти тая игра, както казах. Мисля, че един меч остава за винаги, като се го купиш, ама така са някакви випове. То повечето тая игра е за випове, естествено. Виждам едно зомби там чак. Така, рун 4 ще започне след малко. До тогава ни трябва само да се крием тук, тъй като не сме оборудвани. Целта също е да се скрием, да ни намерят, да ни прибият като кучета. Сега тук, ако дойде някой вампир, просто аз съм някаква пълна жертва. Разбираш ли? Виждам някакъв. Това е зомби. Това е много гадна игра. Не че е гадна, не, ама е яка. В смисъл, не знам как да го кажа. Насирам като няма за капса. Не мога да разбера как ми е мишката. Тъй като ми се струва, че е малко бавно, но не знам. Ще вземем една игра на вампири срещу хора. Надеждата да победим. И така. Всъщност тази игра стана много популярна в известно време. И така. Лак. Като чупиш торче има лакове това. Той не го знае. Ето вече имаме 2 коинс. Всеки път повече ни дава коинс. И вече сме рун 5. Остават 50 секунди. Мисля, че... не. Стават принцип 4 и 40. 4 и 40. Не. Това. Значи остават 38 секунди. И хората побеждават. И всеки път... всеки път побеждават вампирите, но... Видим дали сега това ще зависи от нас. Може да сме само един. Всъщност, колко хора са? Survival 2. Двама човека сме стоя. Омага. Аз и още някакъв. И остава 10 секунди. 9, 8, 7, 6, да не намерят тия последните секунди. Няма начин да не намерят вече. Мисля, че победихме. Да. Май. Омага. И накрая то напада. Естествено. И ме нападнаха и вампири. Направо ма смачкаха така. Мисля, че победих. Що не съм победил, бе? Мога да разбера, що не съм вампир. Решаваме с една. Добре, колко рунда са? Аз не мога да схвана. Има само един човек, който търсим. Ето вампири, че побеждават. Ама аз мислех, че аз победих, защото времето свърши някак си. Не мога да разбера как. Не ме интересува. Тук яки дървета има. Може тук да се скрие някой път. Ама те тук ще ме видят. Добре, благодаря, че гледахте този клип. Аз бях Алекс Димитров, вие гледахте вампири срещу хора, наистина доста забавна игричка. IP-то ще го има в описанието, естествено. Сървърът е за премиум играчи, т.е. да си купите Майнкрафт, който струва 20 евро, ако някой не знае.
Благодаря, че сте се абонирали за мен, ако сте го направили, защото има и такива, които не са го направили. И аз бях Алекс Димитров, а вие гледахте Вампири срещу хора и чао!